Ако бях отличник без отсъствия и бях поча поне една книга през лятото, сега щеше ли да бъде тото същия? В чужди държави щеше ли да търси златото? Ако не бях се тъмил, щях ли да се уча? Можеше ли моя избор да са грешките ми? Можеше ли да запиша нещо и да го изуча? Можеше ли всички да разбират всички? Само ако бях познал, цветето на което се усмихваш. И че не взела ли не могил? И чудя се, ако я може би е изкушението на един глупак. И чудя се, дали не могил? Ако не е само тази ти знак. Ако не е магия, може би е изкушението на един глупак. И чуди се дали не е магия, ако не е само дай ми знак. И чуди се, ако не е магия, може би е изкушението на един глупак. Грешили бяха ръцете ми, че са те докосвали, както очите са светели. Грешили бяха краката ми, че са те следвали, но всяка дева пък душите ни разплетени. И ти дадох всичко, което съм имал, ако го нямах от някъде съм го взел, за да ти го дам. Има смисъл, но значи не го намирам, що сърцето ми за тебе бие, значи ли, че не е храм. Нещо догаря и знам, че не е жара. В мен да изгаря 21-я ми грам. Някой е виновен и знам, че не е държава, щом сред толкова много хора под небето аз пак съм сам. Душата ми вече е на парчета. И някой казва, това ти е късмета. И любовта за теб не е заеста. Любовта за тебе е проклета. И чуди се дали не е магия. Ако не е само тая ми знак. И чуди се, ако не е магия, може би е изкушението на един глупак. И чуди се дали не е магия. Ако не е само тая ми знак. Чудесе, ако не е магия, може би изкушението на един глупак. И чудесе, дали не е магия, ако не е само тая ми знак. И чудесе, ако не е магия, може би изкушението на един глупак. Грешили бяха ръцете ми, че са те докосвали, както очите са светели. Грешили бяха краката ми, че са те следвали насякъде, а пък душите ни разплетени. И ти дадох всичко, което съм имал, ако го нямах от някъде съм го взел, за да ти го дам. Има смисъл, но знам, че не го намираш, но в сърцето ми за тебе пие, значи ли, че не е храм. Нещо догаря и знам, че не е жарава. В мен ли изгаря 21-я ми грам. Някой е виновен и знам, че не е държава, щом сред толкова много хора под небето аз пак съм сам. Душата ми вече е на парчета. И някой казва, това ти е късмета. И любовта за теб не е заета. Извинявам се много. Има по няколко пъти, има песни. Има песни, които когато пееме, не знаем за какво сме говорили в конкретна песен. Когато го говориш и той излиза пак като спомен. И по някой път просто е малко по-трудно да ги довършиш. Извинявам се много. Това е тук от буцата на гърлото. Съжалявам. И любовта за тебе е проклета. И чудесе, дали не е магия? Ако не е само тая ми знак. И чудесе, ако не е магия, може би изкушението на един глупак.
Искаш да си поръчаме лято с следващата песен? Искам, много искам. Виж, даже имаме тук цвете. Пратиха ми цвете. Панагюри, ще готови ли сте да се забавляваме? Е, сега само гледайте, запишете си некъде. Тая песен, като се изпее някъде, където и да е било, две седмици след нея дъжд не вали. От Евгени ли е това? Извинявай, Тото. От Ергена. Би ли приел тази роза? Айде да се забавляваме. Сега това, което ще ви спеем, е най-хубавата лятна песен в правя на някога. Няма по-хубава летна песен, няма никакво значение. Няма Гуцлав и Лора, няма РДМК, няма други песни на скандал. Тази песен е най-хубавата летна песен, правя на някъде, даже е Ширан се опита и не се получи. И Драгана Миркович и Тямане. Ето тази песен, която ще ви спеем сега, е най-добрата летна песен. Панагюри, ще искаме да я споделим заедно с вас. Искаме да се забавляваме, да скачаме и да поводеме като за последно. Готови ли сте? Песента така започва и така се казва, да видя ръцете горе. Але, але! Готови! Але, але! Але, але! Але, але! Панагюри, мешка страх! Але, але, сил, навън е жега. Ти си лепе, бебе. Аз не мога повече, повече, бебе. До себе си да търся те. Сигурно, мечка страх в мене, не. Не вдигам дим, вдигам дим, като летим, като летим. Не нараним на цахим, дали дукай, дали дукай. Тайга се нари, лете се мари, като Витали. Крапя за гъпрае банкети, за мене банкоти, за тебе монети. До филме на доминети, тя иска кокаке, ти даваш букети. Келеш! И рокля да пада сама, и без да я карам тя прави пируети. Тук сме на други нива, няма пътла, цигарни ме смуети. Келеш! Готуй! Навън е жега, ти си ле, ти си ле. Беше истинско удоволствие. Време е да ви кажем чао. Следващата песен е последната песен от нас за тази вечер. До нови срещи. Пепи! Искате ли да пееме заедно следващата песен? Ама наистина заедно. Каквото знаете, където не знаете. Ако знаете текста, пейте. Ако не знаете, приема се. Приема се. Просто да го направим заедно. И да си ходим щастливи. Пепи, давай да казваме чао на Панагюрище.
Питаш как сбъргах, ме сбъргах, аз ти не се избъргах. А можеше, може би да ти разкажа, но вече и няма да ти гона по телефона, на вратата ти да дойда, нямам кураж. Ти си ми икона и батона, но младенец е изчезнал, като мираж. Сигурно! Сега просто тръгни и не искам дори и така остави, нека боли нота и няма да ме лечи. Ето тук е край, не мога да го осъзная, знае, че няма връщане. Кажи ми как да позная, когато дявола е в легото ми и се прегръщаме. Съжалявам, че те си тази, която направи на следващите услуга. Вероятно ще се промени, вече ще съм друг. Не мога да се бъде, да те няма, но главата ми е каша. Виждам те насяга, да и всяка я наричам. Да искам да чувам, че времето лекува. Без тебе няма време, спряло е на ново. Сега съм малък като молекула. Сега съм се бил скрил в моята вила в великула. Силно! Сега просто тръгни и не искам дори и така остави и няма да ми личи. Сега просто тръгни, не ми давай шанс пак да те лъжа и не искам дори. И няма да ми личиш, чужди усмивки ще ни превържа. Понегирище за нас беше чест. Сякаш обичам не само пламъка, е разтопаем восък, като гаря в душа да мига до свеж. Сиреч имам нужда малко да ме боли, не го разбирам, камо ли ти да ме разбереш. Но ме карах и тебе да те боли без, дори да искам и да имам този стремеж. За такива хора като мен, може би точната дефиниция. Сега просто тръгни, не питавай шанс пак да те лъжа. И не искам дори да се опитам да ги навържа. И така стави, нека болито сърцето издържа. И няма да ми личиш, чужди усмивки ще го превържа. Сега просто тръгни, не питавай шанс пак да те лъжа. И не искам дори да се опитам да ги навържа. Сега остави, нека боли то сърцето издържа. И няма да ми лишиш, чужди усмивки ще го превържа. Поехте много шум за скандал! Чупят бариери, златникът Елдорадо! Панагюрище, благодарим ви! Виж какво не идваме всеки ден в Панагюрище. Хората са събрали и каквото кажат, изпълняваме. Що ми искат още, нека още. Още едно, майка му стара! Панагюрище за нас беше истинско удоволствие и изключително много чест. Искам да ви на всички ръце горе. Както ни посрещате, така да се изпратим. В следващата песен има една единствена фраза, която трябва да пеете. Нека да я пеем заедно. Искаш пак да ме има, но не знаеш ли, че аз съм твоите сълзи. Питаш ме дали стрина, нали ми кажа, че не даш даже пет пари. Зная, зная, че питаш откъде посрещам деня и виждам очите ти крещят. Спаси ме, майк!